Здравейте, отново се намирам в Долен Лозенец. Ако ще спомняте, преди месец ви показах един тристаен апартамент. Сега апартаментът е изчистен, подготвен за ремонт, затова ще ви го покажа още веднъж. Иначе относно локацията, сами виждате мола, а ние сме отсреща. Припомням, общите части са перфектни. Имате и асансьор, нищо сме на втория етаж. Така, това беше самия апартамент. Антрето вече виждате целият изкъртен и изчистен, подготвен за ремонт. Това беше всекидневната, тук имаше и много готин телевизор Перва и една много хубава библиотека с книги, ама са ги разкарали, за съжаление. 96 квадратни метра, обръщам внимание, нямате носещи стени, всички стени могат да паднат, да стане open space и да го строите както ви харесва. На 96 квадрата застроена площ, доста неща могат да се случат. Така, това е банята, много модерна, преди около 30 години. Първа спалня, отново гледа на изток, както и всекидневната, към вътрешния двор, където между другото може да паркирате свободно на принципа кой превари. Така, отиваме към другата спалня, хубав буков паркет. Сами виждате локацията. Така, от тази спалня остана само да видим кухнята. Тук ви е санитарния възел. Кухнята спокойно може да стане един кабинет или една малка детска стая. Цената 399 000 евро. Ако искате да го видите на живо, знаете как да се свържете с мен. Чао и до нови срещи!